Критичната ситуация по долните течения на реките Арда, Марица и Тунджа се превръща в бедствена след изсипалия се дъжд. Най-много валя в Кърджали. Нивото на Тунджа още вчера премина критичния праг при Елхово. Тази сутрин той е 420 см. Водата заля пазара, градския парк, част от промишлената зона, дворове и мазета. Под вода са стотици декари посеви по течението на Мараш, Мачурица и Поповска река. Залети са и дворове и приземни етажи в Ямболско, Сливенско, Старозагорско. Пътят към граничния пункт с Турция, Капитан Андреево, е залят от река Марица и е непроходим. Движението се пренасочва към граничен пункт Лесово. Къщите и дворовете на 3 улици край реката в Елхово са наводнени. Хората притеснени напускаха днес домовете си и търсеха подслон при роднини и познати. Вие виждате, много добре виждате. Нямам думи, няма смисъл да говорим. Просто нямам думи. Всичките са тук, комшиите са заляти, не знам къде да отидем. 20 000 декара земеделска земя в землището на Елхово също са под вода. От 1962 година не е била така. Аз съм земеделски производител, имам залети площи доста, пшеници и чемици, просто е ужас. Заради наводнените трафопостове бе изключено електрозахранването на квартала край реката. Пълен с вода, целият трафопост е изключен, ще го захраним от другите трафопости да не останат къщи без ток. Ще стоите докато се дръпне водата. Той е пълен вътре цели. До половината е във водата кабелите. Реката блокира и пътя към село Трънково. Залети са градския парк и кооперативния пазар. Нивото е дигнало на 420 с около 10 см повече спрямо вчера. Продължава да дига, защото с нощ е паднал много дъжд, 30 литра на квадратен метър. Продължава да вали. Щабът за бедствия и аварии към община Елхово предприемат действия по отводняване на детски градини, следене на язовирите и състоянието на пътната мрежа в региона. В Бургас дъждът повиши отново нивото на езерото Вая, което преля на 2 места и наводни част от пътя за Созопол и за квартал Меден рудник. Движението в наводненото платно е временно преустановено. Продължава изграждането на пясъчни диги край езерото, които да спират придошлите води. Езерото преля, водата този път е много и няма къде да отиде. Виждате, канала, който е отводнителния, е само един и не може да поеме толкова много вода. Между 20 и 30 литра на квадратен метър е падналото количество дъжд в Бургаско. Наводнени са дворни места и преземни етажи в кварталите Лозово и Долно Езерово, както и в отделни селища в региона. Река Велека временно излезе от коритото си край село Кости. Повишава се нивото и в язовирите, но за сега няма опасност от наводнение. Десетки къщи осъмнаха с наводнени мазета и преземни етажи. Напълни се избата с вода и се чудим какво да правим. Ужас. Цяла нощ не съм спала. Аз съм 50 години. Тук такова чудо не е било. За пръв път. Каква е това чудо, не знам. И се напълни до кръста. Долу целият долен етаж е с вода. Много пъти се случва това нещо и вече не можем да там. Тя ще падне къщата. Основите са разбити и ще падне къщата. За сега обстановката в област Кърджали е сравнително спокойна, но в региона продължава да вали. На места от коритата си са излезли единствено няколко непочистени дерета, заявиха от Гражданска защита. Язовир Кърджали все още има достатъчно свободен обем, но от 4:30 сутринта са отворени 4 клапи на язовир Студен кладенец. За BTV новините от Кърджали.